Наско е слаб. Не физически, а психически. Той е паразит, живее на гърба на другите хора. Мисли само за момичета и за това как да намажи от всяка ситуация. Той си мисли за Бог, но живота го удари и му наби малко разсъдък. Тогава той реши, че ще изхвърли слабостта си и ще се промени. С всяко ново поколение хората стават все по-слаби и по-слаби. Стават все по-прости и все по-тъпи. Това се дължи на социалните мрежи, на видеоигрите, на порното и секса от рано възраст. Надържаваме да ги гледам, защото ми напомнят на мен като бях по-малък. И затова е това видео. Тук съм, за да ти помогна на теб да не пропаднеш, както всичките те. Или ако се намираш там, дълбоко, да мога да те изкара. Също би ти помогнал, ако си нормален човек, за да си помогнеш. Но като изключим това, нека да започваме. Първото нещо ще ви изненада. Това са лошите приятели. Имам видео за това, но е толкова важно, че трябва да ви го повторя отново. Дефиницията за приятели се е сменила. Преди стотици години е имало огромно значение какви приятели имаш. Ако избереш грешния човек, това може да доведе смърт. Представете си преди хиляди години, когато още са били по племена. Ако избереш грешния човек като приятел, той може по всяко време да те предаде. Затова хората са били много внимателни с хората, които са избирали да нарекат приятели. Приятел е човек, който желае всичко най-добро за теб. Приятел е човек, който ти помага, който не толерира слабостта в теб. Който ще ти каже, щом си се провалил и ще те окуражи да пробваш отново. Този, който ще те защити и ще те подкрепя каквото и да става. Този, който е готов да се хвърли пред 10 човека, дори и да значи загуба или смърт. Това е приятел. Замислете се, имате ли такива приятели? Вашите приятели такива ли са? В днешно време дефиницията за приятел е човек, с който правиш забавните неща. Човек, с който правиш лошите навици. Това не са хора, които им пука за вас. Това са хора, които им пука просто за това да се забавляват с вас. Както съм казвал неведнъж, какви са твоите петима най-близки приятели? Такъв си и ти. Ако твоите петима приятели са клони, ти си шестият. Можеш да го отричаш колкото си искаш, но много добре знаеш, че това е вярно. И затова ставаме все по-слаби и по-слаби, защото всички се заобикаляме с слабаци. Защото всички се заобикаляме с такива хора. Тези, които се интересуват само за това да се забавляват сега. Тези, които се интересуват за това просто да ядат буклуците и да си играят игри по цял ден. Ти такъв ли искаш да бъдеш до края на живота си? Искаш да си с наднормено тегло? Да си губиш времето във видеоигрите? Да биеш чеки на това как друг мъж е бе жената, която искаш? Защото това са приятелите ти. Това са всичките хора, с които се обграждаш. И ако не искаш да продължаваш да си същия, ако не искаш да продължаваш да си този слабак, който си, трябва да премахнеш тези хора. Знам, че звучи неприятно, но не си кликнал на това видео, за да чуеш щастливите неща. Тук си, за да чуеш истината, която боли и ти се налага да я чуеш. Ако не можеш да премахнеш приятелици, тогава им помогни. Изкарай ги от дупката. Но знай, бъди много внимателен с това да опитваш да изкараш хората. Защото от опита да изкараш някой от дъното, можеш да бъдеш завлечен още по-дълбоко. И ще забележиш, щом почнеш да подобряваш живота си, ще изгубиш много от тези приятели, които си имал. И затова, както се казва, автобуса има 30 места, докато ламборгинито има само 2. Второто нещо е липсата на емоционален контрол. От малък ти бият в главата, че трябва да си емоционален, нали? От малък ти казват, че момчетата реват. От малък ти казват, че трябва да си емоционален. Като момиченцата трябва да изкарваш емоциите си и да показваш на всички как можеш и ти да плачеш, как можеш и ти да си тъжен. Обаче аз съм тук да ти кажа, че това не е вярно. Съжалявам, но света, в който живееш, не е този на розички и на дъги. Мъчение изпитва абсолютно всеки. И това да го показваш означава само слабост. Какво, мислиш ли, че всички ще те уважават, ако тръгнеш да ревеш пред тях? Да, определено. Замисли, когато имаш приятелка, тя ще те гледа като човека, който трябва да я предпазва. Човека, който трябва да я защитава. Човека, който означава всичко за нея. Нейната стена, нейната опора. Сега представи си да отиваш пред нея всеки ден и да я ревеш. Мислиш ли, че тя ще има същото уважение към теб? Съжалявам да ти го кажа, обаче не, ще го изгуби. И това даже е подсъзнателно. Няма значение те какво ще кажат. Повечето момичета даже ще кажат: не, аз искам моя приятел да е много емоционален, да ми казва всичко. Искам да бъде емоционален, искам да реве пред мен. Казват го, обаче не е вярно. Съжалявам. Знаеш как момичетата казват много неща, които всъщност не вярват. Знаеш как момичетата повечето пъти ще ти кажат нещо само за да те тестват. Не защото наистина го искат. И това е едно от тях. Не ви казвам да държите всичките си емоции във вас. Не ви казвам да не споделяте на никой как се чувствате. Казвам ви да имате емоционално осъзнание.
емоционален контрол, с други думи. Да бъдеш емоционален означава да следваш всяка емоция, която изпитваш. Означава, когато си ядосан, да отидеш и да блъскаш и да крещиш. Означава, когато си тъжен, да отидеш и да ревеш. Да имаш емоционален контрол и осъзнание. Означава, когато усетиш, че си ядосан. Когато усетиш, че се дразниш на нещо. Не да отидеш да блъскаш, да викаш, да биеш някой. А да се замислиш, защо се чувствам така? Не да отидеш да щупиш нещо, за да се успокоиш след това си тапанар. А да отидеш и да решиш проблема си. Да се запиташ защо съм ядосан. И да се успокоиш, като си решиш проблема. Когато си тъжен, не да отидеш да ревеш, а да си оправиш проблема. Това значи да имаш емоционален контрол и осъзнание. Знаеш колко лесно си сменяш емоциите? Минимум 50 пъти на ден си сменяш емоциите. Може да се събудиш щастлив или ядосан и 5 секунди по-късно да чувстваш съвсем различно нещо. И да бъдеш емоционален би означавало всеки път, щом си смениш емоцията, да правиш нещо съвсем различно, да си на съвсем различно място в мозъка си. Това означава да бъдеш емоционален. Значи да не можеш да се държиш последователно по един и същи начин. Значи да не можеш да се концентрираш върху едно нещо, защото емоциите ти пречат. Виждаш ли, че успешните хора като Бил Гейтс или Илон Мъск са толкова емоционални? Виждаш ли, че Илон Мъск като седне да мисли планове за компанията си, следва всичките 50 емоции? Вярваш ли, че всеки път, в който смени емоцията, той спира работата си, за да може да изпита тази емоция? Не! Разбира се, че не! Логично! Тогава защо ти трябва да го правиш? Емоционалният контрол е умение, което се учи. И не се учи като сме емоционални, а като се научим как е да се справяме с нашите собствени емоции. Това е умение, което не само ще ви изкара от това да сте слаби, но и ще ви направи по-успешни от 90% от населението. Защото повечето хора не само, че не могат да контролират емоциите си, но и не ги разбират. Те са толкова изгубени в мислите си и в собствените си емоции, че не могат даже да осъзнаят какво се случва около тях. Защото са запечатани в главата си и в това, което си мислят, че е реалност. Вместо да използват логика и мисъл. Но щом знаете как се чувстват различните емоции и как да ги контролирате, ще стигнете момент, в който вие ще можете да използвате всичките лоши емоции във вас за нещо позитивно. Ще може да използвате тъгата и яростта за нещо продуктивно, като мотивация. И ще може да запълните остатъка от времето си с щастие. Защото вие знаете как да контролирате емоциите си. Ще изпитвате и ярост и тъга само когато искате да изпитвате ярост и тъга. Ще изпитвате щастие, когато искате да изпитвате щастие. Не мога да ви обясня колко важно умение е това. И трето нещо, което те прави слаб, е липсата на качествен сън. В днешно време имаме толкова много информация за съня. От преди 10 години хората се питаха защо въобще спим. А сега се питаме защо не го правим. Толкова много информация сме получили от тогава. Но тъй като имаме толкова нова информация, няма да мога да ви обясня всичко това за сега. Ще направя чисто ново видео. Но накратко, по време на съня, най-просто вие знаете, мозъка и тялото си почиват. Защо по дяволите би си взел от почивката, за да можеш да играеш игри? Или за да можеш да си гледаш на телефона? Когато бягаш и си уморен, да не би да продължаваш да бягаш? Не! Ти спираш на място и си поемаш дъх. Това е сънят. Обаче ти какво правиш? И че продължаваш да бягаш, докато краката ти не издържат, докато не можеш да дишаш и след това се контузваш. Вие правите същото нещо със съня си. Вие сами избирате не само на следващия ден да не може да мислите както трябва, но и да използвате вече умореното си тяло. Допълнително. Вие сами избирате да намалите тестостерона си, като намалите съня си. А за тези, които не знаят, тестостерона е хормона, който ни прави мъже. Следователно, щом избираш да намалиш тестостерона си, като спиш по-малко, ти сам смаляваш хуя си. А уж толкова ви е грижа за размера, тогава спете. Интересува ви за височината ви, нали? Тогава спете. Интересува ви за силата ви и за мисленето ви, нали? Тогава спете. Няма нищо толкова добро, колкото това да спите. Но има разлика между това да имате качествен сън и просто часове в леглото. Защото можете да имате десетки часове в леглото и пак да имате лош сън и лоша почивка. Ето ти един съвет от мен, за да поправиш съня си. Правилото 10-3-1. 10 часа преди лягане, без никакъв кофеин. Защото кофеина ще ви попречи от това да заспите. Това значи без никакви кафета, без никакви енергийни, без повечето безалкохолни, защото те са бъкани с кофеин също, като колата, като фантата. 3 часа преди лягането,
без повече ядене. Защото храната прекалено близко до лягането ни също може да навреди на съня ни. Тъй като тялото ни е заето с това да храносмели храната в тялото ни, не може да заспи или поне не може да си почине както трябва. И един час преди лягането, без никакви електронни устройства. Чудили ли сте се защо не можете да заспите, когато си легнете? Ще ви кажа, защото се бухате с синя светлина в очите ви всеки път преди лягане. Кажи ми, колко често ти се случва точно преди лягане да гледаш телевизор, телефон, компютър? Много пъти, всеки път сигурно даже. И после чудиш защо ти отнема часове да заспиш. Разбира се, това също може да означава липса на умора. Но като изключим това, е най-вероятно заради светлината, с която се бухаш. Синята светлина от устройствата, които гледате, карат мозъка ви да си мисли, че е ден. Следователно няма да иска да заспи, когато опитате. Затова поне един час преди лягане, без никакви електронни устройства, също може да ви помогне да четете книга или да медитирате преди сън, защото това ще успокои мозъка ви, ще успокои мислите ви и ще ви умори допълнително. Ще ви подготви за това да си легнете. Затова са трите неща, които те правят слаб. Сигурен съм, че изпълняваш и трите от тях. Затова, колкото по-скоро ги премахнеш, толкова по-скоро ще се чувстваш по-добре като човек, като цяло. Ще бъдеш и по-успешен и по-щастлив. Кое от двете неща не искаш? Обаче не си мисля, че това са единствените три неща. Има още много. Така че ако искаш още, пиши долу в коментарите и ще направя част 2, 3, 4, колкото трябва, докато измина всичките неща, които биха ти помогнали да станеш по-добър човек. Дали за себе си, дали за останалите. Аз съм Атанас Желев и помнете, мъчете се сега, за средата по-късно. Чао!